дошли в новия ми канал. Това е първото видео. Днес ще играем Balkan Drive Zone. И това вече тук ще снимаме нашите видеа. Първото видео ще играем Balkan Drive Zone, този свят. И нека да започваме, хора. И ще изкараме парички. Ще се забавляваме. Пишете ми в коментарите дали искате втора част на видеото, ако ви хареса. Чакайте само. Не този свят, че много ми забира, хора. Някой друг свят. Чакай, ще избереме някой друг свят. Така, даваме play, не world и даваме този свят, хора. Така, сега ми се зарежда света. Чакайте. Добре, хора, продължаваме с видеото. Сега нека тук ще събираме кутийки. Извинете, ако ми забива. Просто телефона ми е малко стар. Ако ми забива, не е моя вината. Все пак ме е 4 рам. И сега отиваме да събереме кутийки. Да. Тия съобщения. Мале, хора. В момента, ако се чудите какво е това зад мене, просто съм навънка. И се прибирам сега. И реших да заснема това видео. Ако ви хареса, дайте лайк и се абонирайте. Защото почвам много начало в този канал. Да. Хора, ето това е Радко. Той ще участва в някои от моите видеа през лятото. Марчи, да? взехме торти. Добре, хора, продължаваме. Хора, здравейте, но искам да питам Марчи, това коя версия на Balkan? Най-новата. Добре, сега ще проверим дали е най-новата. Да, само да Радо да видим. Да, има мапа. Да, това е най-новата версия на Balkan. О, мага, хора, тук има кутийка, тук има кутийка. Да, тя дава 2500. Радо, поиграй малко. Радко сега ще поиграй малко. Той знае Чакайте, искам да пина. Да, той знае къде има кутийки в играта и ще ми изкара пари. Да. Само да се пребера. Да, само Радко да се оправи. Ето, Радо почва да играе. Да, почвам така. Четвъртък съм. Аз мога да играя тази игра, защото аз ga играя и съм про. Да, Радко е про. Да, защото аз съм казал на Марчи за тази игра. Да. И той е имал няколко акаунта. И това сега е единия му акаунт. Донка Колева, абонирайте се. Ма нали ти блокираха това Донка Колева? Създадах нов Радко. На Донка? Да ги караме. Добре, айде. Хора, абонирайте се на Донка Колева. Да, абонирайте се и за Радостин Вълчев. Това е на Радко канала. Това е моя канал, Да, абонирайте се за него. Да, и за Марчи, също и за мене. Да. С 12 абоната. Не, с 13 абоната. Да, с 13 абоната. Снимката му е с един ефект. Да, аз съм с един ефект, така. Пропуснахме кутийката, хора, но няма страшно. Никой няма да й го направи. Ние да й помагаме. Няма кой да й го направи. Чакай, искам да видя едно нещо. Чакай. Какво искаш да видиш? Значи оранжериите забраха на мапа. Двама-трима колеги покрихме ни. Радо, излезни. Чакайте, хора, чакайте. Това е самичък такова. Тя фаща само на това. Радко ще го направи на тя не турбо. може да работи. Да, хора, видяхте. Тя не може да работи. Можете с качулките, бе. Ало. Радо, като ми вземеш път. Да, хора, ето. Казаха ни да ни сложим. Просто сме навънка, извинете. Да, навън сме и за това. Ей, тук някакви хора говорят. Да. И хора, дано да ви хареса това видео, ако малко ще е кратко, защото ние чакаме за автобуса. И нямам батерия. Радо, чакай само да Хора, Марти има заряд 5%, защото вие го видяхте. Добре, чакайте, само да... Хора, само ще се увелича яркостта. Добре, сега отиваме до края на магистралата. Да, само да отида до края на магистралата. Не бе, аз мога. Добре. Хайде, аз
Аз идвам. Ще спреме видеото. Ето. Знам, че е кратко. Да. Ма хора, няма да е много кратко, казвам. Ако автоматично спре видеото, значи ми се е изключил телефона. Да, хора. Защото му правих... Ако се изключи видеото, значи той няма батерия. Или ако ние го изключим, автобусът е дошъл. Да. Ох, ма сега са 120. Направо съм готов и така правя. Да, и как? Аре, по-бързо, брат, колко батерия имаш? Не знам, чакай. Не знам, не се вижда. Не знам. О, мага, има 3%, има 3%. Типа от 9 видя. Аз знам, ако има удивителен на ТУС на батерията. И да, има 3%. Марти си знае телефона както своите 5 пръсти. Да, наистина, много добре го знам, защото този телефон ми е много мил. Радо, колко е дългата магистрала, брат? Еми сега ще погледнем през мапа, хора. О, още малко. Хора, още малко. Вие сега виждате на екрана колко ни остава. Така. Еми, хора, колко батерия има? Чакай. 2% има! 2%! Хора, трябва бързо да идем при кутиите. При кутиите. Да, трябва да идем при кутиите. Трябва да сме на... Защото е уж... Хора, дойдохме. Ако ни се изключи видеото, значи е изгаснал телефона, за което се извиняваме. Еми, хора, това беше видеото. Ако ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се за канала. Това беше всичко. Чао, хора!